Здравейте хора, аз съм Алекс и в този последен това е последния епизод от канала Alex24 Pro Master HD, но можете да ме последвате в новите ми канали. Един за геймплей, другия за анимацията, стоп-кадър анимация, и ще бъде доста интересно, затова ме последвайте. Надявам се доста хора да видят това видео, за да ме последват в другия канал. Нека да разгледаме какво има на таблета ми. Точно така снимам от таблет. Имам Clash of Clans, имам Boss, Turbo Dismode, едно Puffin, което не влизам в интернет, обаче ценно си на компютър и може да играеш игри от компютърни игри, обаче такива от уебсайтове. Да. Имам Clash Royale, имам Boom Beach, още една Clash Royale, Hay Day имам, Monster Legends, Pixel, Rocket Ball, Травиадор, България, Клуб Пингвин, Зубе, не знам що го имам, Някет, Монстър, Clash of Clans, пак нещо там за декове, Реал Пиано, което е платено, ама аз съм си хакер. Не оттъптайте. Не ме критикувайте. Да. Имам си нещо такова, някаква игричка странна, Gunman Taco Truck и Card Wars, Ben 10 Up to Speed, Lucky Picture, Messenger, видеошоу, което ми помага да редактирам, 8-bit Paint, Legend с интрото ми помага. Забравих да кажа как се казва канала. Канала се казва Diamond Shield и Diamond Shield Gaming. Shield. Диамантен щит, Diamond Shield. И канала не е много известен, затова може да не го намерите веднага. Даже изобщо не е известен. Да. Аз не знам какво друго да покажа. Таблета ми се беше прецакал и затова трябваше да не пращам клипове. Просто този канал не се получи. Името ми е твърде дълго, много странно стана всичко. Но другия ми канал се получи по-добре и затова ще снимам в него. Мисля това да бъде края на последния епизод от канала ми. Надявам се да ви е харесал. То ви някой да харесвате. Да, все пак. Знаете ли какво? Може да изиграя малко Ben 10 Up to Speed набързо. Ето, Cartoon Network Games. Тя е доста нова тази игра. Е готина. Това не е добре. Някакъв странен звук, който ще проглуши ушите. И веднага отивам да тичам. Тебе, седиш ма гледаш. Добре ли си? What? То седи ма гледа. Какво гледаш? Добре. Не мога да се оправям с тази игра сега. Ще изигра точно сега трябва да е трудно избора. Сега. Май в крайна сметка няма да изиграя нищо.
Пак казвам, надявам се да ви е харесало. Да видите как канала се пречупва и да ръбъра някакви глупости. Та, не забравяйте, елате в канала Diamond Child. Не забравяйте. Не забравяйте изобщо. Ако забравяте, ще ви намеря и ще ви гръмна с базука. Та за това. И не забравяйте да влизате в канала на Clash Royale Джихадистите. Пише се на български. И това е всичко от мен. Бай-бай.